и прави се стоите. Сега ще видим компопятели. Сега ще видите компопятели. Ти ще мълчиш. Казвам съм ти. Когато говориш смеш, ще мълчиш. Тука гледай, тука. Мания тая дъска там. Нали ви казах? Нали ви казах? Това е ненормален човек. Кърфише! Кремат ли е в времето на Филип Тотю? Стовари и карай за контрола! Ня! Кучка такава! Стова! Гадна! Мастия такава! Мама ти! Куче касичка. Къща касичка. Зая касичка. Куче. Куче касичка. А да продаваш, че никой не краде. Купувайте тогава, за просто колкото щеш. Чакам сля. Да ме убие ли? Един Цончев не си отива така лесно. Запомни го. Който напусне поле сражението, черпи враговете си с лукум. Арабска мъдрост. Гледай, гледай. Нито един кариес. Нито един. Занят ли бе? Занят. Какво го направихме с селото Прокопи? Как беше оная думичка? Не знаеш. Ти? Не знаеш. Сама, че ти знаеш ли е? Цялото село го идентифицирахме. Да! Да, майска мама! Абе, ама на мене някой да ми удари шамар. Де да има този късмет? Главички да му откъсвам. Барамов, много добре. Не е добре да вършиш. Как ще бъде? А иначе, иначе си добро момче. За какво ти бяха осъдени? Казва ли ти някой? Пък и смее ли човек да пита? Лошо! Лошо Седларов. Лошо Тюхчев. Инспектор Тюхчев. Лицевска. И ти, Цончев, и ти! 9 години въртиш на законна връзка с Надежда Теминогова. Какво? Не сме имали такава учителка. Аз съм Теминогова. По баща. Вземи ме, лодкарю, на своята ладия лек. И моето вчера няма да го бараш! Цончев, вън! Цончев, внимавай, Цончев! Вън! От тък се те дам да обида на служителите! Ставате. Тъп си като крив кюнец. Е, верно. Голям човек е дакала. Тук. Пепи, каква е тая бира, ма? Ами бира. Не, той път наистина ще отидем да му я треснем главата. Всеки мирим, пак ще ги вкарат. Не бе, защо ще не прави ни идиот, беделко? Карай, карай. Так, какво си иска? А, Каро. Да. Защо сте ме правили идиот той мене? Абе, мене никой не ме е прецакал до сега. Той ще ме цака с топла бира. Чедера, чедера е мой. Ваеш нихто. Вас, вас на сама ми свихте чедера. Прасета не може. А кучета и котки може. Ей, Прокопи. Ти що ли си станал овчерен, бе? Ами се става полицай, а? Та е нашата работа иска акъл, бе! Виноват! Виноват, господин старши! Сериозно, екеме, защо не вземем да забегнем ние двамата? Да напуснем този Прованс! Къде? Чакай без него! Пардон, мадам, помислих, че е кърмата на лодка. Нещо да пия, бе! Ей, майко! Ами сега? Ти какво си мислиш, ме? Ми и ние пушиме цигари Кент и ядем бомбонки тик-так. Чакай, бе, ще му оставиш, бе. Айди, разходи. Елай тука на плиткото ще ти покаже кучешката как плави. А, връзката ми се развързва. Я да я завържиш. А, не така, моето момче. Не така. А сега какво? Ай, не сега как ще ми завържиш връзките. Е? Айде! А, така дълго и бавно. А, така. Достатъчно. Добре, измислено. Видя ли как се вързват връзки на началник? Ясно.
Какво повече да говорим? Абе, какво повече има да приказвам, бе, Велко? Какво ще се молим на тая пиква? На тая... Ама така, сега запомни ли? За да получиш, първо трябва да надеш. Да не мисля, че Христос не е играл карти. Играл е тъпушек се е дигало. И то си юда. Кас? Приди оня да го предаде в гетиманската градина. Юда може да е играл белото. За Христос не ми се вярва.